Нали, когато говорим за интуиция, е много важно пак да се върнем сега много в първата част, да дойдем на себе си, да продължим там, откъдето бяхме спряли. Значи всички тук сме се събрали, защото ни е привлякло, предполагам, думата интуиция. Едва ли сте се впечатлили това, че е тренинг, че е бил аква или нещо друго. Какво значи това? Че всеки един от нас усеща, че интуицията е някакво качество, което ние, притежавайки го и разработвайки го и владеейки го, или да кажем, иначе казвам математически, че успехът ни е право пропорционален на това как ние работим с нашата интуиция. Защото, така или иначе, какво е това, което ни води в печелившите за нас решения? Гласа на нашата интуиция. Сега тук е хубаво да можем първо да разберем, че интуицията не е някакъв детайл или някаква част, която е вън от нас и просто ние можем да отидем в магазина и си поръчаме интуиция, да кажем 2 кила интуиция, и идваме на тренинг тук и да кажем тук интуицията е на промоция, 5 кила интуиция или 5 нютона интуиция, тя не може да бъде измерена така. Определено говориме или думата интуиция по-скоро има такъв метафоричен характер, с който се обяснява качество на нашето съзнание или на взаимодействие на нашето съзнание. И за това ние сега можем малко повече да поговорим. Това, което аз искам да ви обърна внимание, слушайки думите и това, което се говори много пъти, самите думи носят посланията сами за себе си. Значи има някои пречки, които ни пречат да може да работим качествено с интуицията си. И една от тях, много важна пречка, много основна пречка е неразбирането на разликата между интуиция и информация. Ще се върна пак към началото. Ако сте забелязали, ние живеем в епоха, която е наречена епохата на информацията. И всъщност това е нещо много хубаво, тъй като благодарение на средствата за масова информация, може да видите, нали, че в момента мас-медиите и средствата за масова информация са много популярни, имат власт над съзнанието на хората. Защо? Защото те ни позволяват по един изключително лесен начин, с натискането на едно копче, ние да се здобиеме с огромни количества, безбройни тонове информация. Каквото ни трябва и каквото не ни трябва. Фактически достатъчно една дума да изпишеш в Google и ти можеш да имаш информация за каквото си искаш. Нека сега да погледнем малко по-детайлно какво думата информация какво означава. Ако видите самото значение, там от латински, то е информа. И така, информацията, която ние получаваме, която ни залива от всякъде, освен сведения за определени неща, много важно е да можем да разбираме това нещо и да бъдем зрели, когато работим с информацията, е, че освен сведения за определени работи, тя ни носи определени форми. Информация или информа значи, че ние биваме вкарвани в разни форми. Така че ние не живеем в свят, който ни предоставя информацията безвъзмездно. Много пъти това, което четем в интернет или това, което слушаме, особено телевизия, ако си пуснете, радио, вестници, вие получавате информация, но тази информация не е безплатна. Освен стойността на вестника и на телевизора, ние плащаме и с това, че тази информация идва поднесена по такъв начин, че ние не само получаваме сведения за определено събитие, но и биваме накарани да се чувстваме по определен начин или да го възприемаме по определен начин. Така че тук информацията, колкото е полезна, тя може да бъде заразена и може да бъде не толкова стойностна за нас и с не толкова добри последствия, защото тази информация, която ни залива в всекидневието, тя изпраща от някого и този, който изпраща, нали, най-ярък пример за това са рекламите. Това е информация, че има някакъв продукт, обаче, както виждате, когато си пуснете телевизор и се появят рекламите, не се появява един надпис. Да знаете, че съществува продукт за миене на коса, който се казва Head and Shoulders и вие можете да си го купите еди къде си. Това е сведение за нещата, това е информация. Но когато говорим за реклама, е нещо, което вие получавате като информация, обаче съответно по такъв начин, директен и индиректен, че сякаш вие сте наведени панацеята за вашите глави. И всичко това, което се предлага около нас. Така че, когато говорим за информация, това е нещо много хубаво и наистина във века на информацията ние не трябва да сме против това, ние трябва просто да знаем как да работим с целият този поток, който ни залива. Знаете, че още едно време нашите прадеди се казвали напред науката е слънце, което в душите грей. И това е много хубаво, но аз предполагам, че едва ли са имали предвид науката, наречена пълнене на главата с всякаква информация.
Али ще ви кажа малко повече после за това, колко информацията, която идва в нас е нужна и колко не е. Но тук, когато говорим за една от пречките на интуицията, всъщност информацията, с която разполагаме, може да се окаже много съществена пречка. Затова тук, когато говорим за чуване на послания от нашата интуиция, това е една наша способност, която ни помага да изберем от всичката информация, която ни залива, тази, която е правилна за нас и тази, която ще ни послужи по правилния за нас начин да свършим правилните за нас неща. Така че, както виждате, във времето, в което живеем, ние се нуждаем изключително много от специализирани обучения на тези наши вътрешни сетива, които ще ни помогнат от целия този поток информация, да можем да изберем точно тази, която е правилната. И тъй като виждате, че тя не е безпристрастно поднесена, все повече и повече, за да бъдем успешни в нашето ежедневие, се може да разчитаме на нашето вътрешно водителство или по-точно казано на нашата интуиция. Така за това, кое е характерното, което може да видим като въздействие на информацията. Тук вече видяхте, че има разлика между информация и посланията, които идват от нашата интуиция. Какво прави информацията? Информацията сама по себе си храни нашия логически сегмент на съзнанието. Така че в един аспект информацията е хубаво нещо и това, за което Алекс говори, нали, за университета, за ученето, висшето образование. Тези неща принципно са много добри и тази информация, която влиза в нашите глави, тя е много добра. В случай обаче, че някога тя ще ни бъде полезна по някакъв начин. Как работят като взаимодействие интуицията и логиката, това така условно са разделени. Нали, искам тук да подчертая, защото виждаме, така като говорим с хора, че ние имаме склонността да абсолютизираме нещата и когато се каже, нали, като кажем интуиция и логика, и сега хората се опитват, естествено, понеже става ясно, че интуицията е по-добре, и те се опитват да бъдат само интуитивни. Нали, сега и вървиме, но представете си, не съществува интуитивен подход тотално към всякъде. Нали. Ти сега тръгваш и ще кажеш, в тази секунда ли да си тръгне или в следващата. Сега какво ми казва интуицията? Ще става, няма да става. Сега интуитивен ли съм в момента или логически? Това е едно взаимодействие, както операционната система на компютъра и много пъти начина, по който си взаимодействат, това е условно казано, но може би протича така. Нашата интуиция ни дава импулс, пращайки ни някакво желание да направим нещо определено. Следващата стъпка е, че нашата логика започва да избира нещата, които знаем, опитности, предположението. Всеки от вас е имал горе-долу този процес, го е минал, търсейки Вил Аквард. Прочитаме, че тренинга ще бъде тук и какво става сега? Интуицията ти казва, добре е да отида там, искам да отида там, ще се чувствам добре, интересно ми. Следващата стъпка е логиката да ти помогне да се сетиш за всички възможни начини как се стига до там. Когато се изчерпи потенциала на логиката и ето ние дори самите обикалихме известно време и в един момент казваме, не можем да го намерим по логически път. Какво правим? И се сещаме да питаме някой. Тогава интуицията ти помага. И тогава казва, сега логиката, кого да изберем от всичките тия хора, избираме този. Питаме го, пак вкарваме информация в логиката, опитваме се с тази информация да свършим работа. Ако не става, интуицията ти казва, сега направи еди какво си. И всъщност това е един процес, който е подсъзнателен, той не може да тече осъзнателно. И хора вчера, като търсихме, не си казваме, сега да подходим интуитивно. И подхождаме интуитивно. Сега да подходим логически, разбираме, че това е автоматизиран процес. И затова тук разглеждаме някои от нещата, които аз така исках да ги маркираме, защото са много важни, са доста определящи за това как ефективно ние можем да чуваме нашата интуиция. И тук виждам пречки, които аз така съм ги дефинирал, а има и страшно много, а най-ценните са тези, които вие ще дефинирате за себе си. Понеже аз ви давам само някакъв пример, Алекс ще ви даде също други, но да кажем една много съществена пречка за това интуицията ни да ни помогне да намерим правилните за нас решения е грешната информация, с която разполагаме. Един много важен момент. Грешно поднесената информация, интуицията не може, или грешно поднесената или обърканата информация, както преди малко казахме, хора чакат Тодор Живков да се върне на власт. И питат сега и ще дойдат на тренинг тук и ще кажат, искаме, какви са вашите очаквания, как да стане като при Тодор Живков. Вашата интуиция няма отговор. Или всъщност има, някъде си спомням в един автосервис бях чел, бяха сложили един такъв надпис, ако ви трябва да ви свършим работата за вчера, елате онзи ден. Практически, може би, това е най-ценната, защото много хора идват и нали знаят, то метафорично, за кога ти трябва за вчера. Да кажа, заповядай онзи ден.
И всъщност много пъти ние се чувстваме блокирани и стигаме до определени блокажи, поради това, че задаваме на нашата интуиция противоречащи си търсения и питания или очаквания, които практически в времево пространственото измерение не могат да бъдат така. Затова е много важно начинът, по който работим с нашата интуиция и всъщност една от съществените пречки е грешната информация.